Ехо, здравейте на всички отново. Поради това, че картата ни се напълни с много видеа и камерата спря да снима, сега ще продължим да снимаме и ще заснеме целият процес на монтаж на лука. Приятно преглеждане на вас. Всичко най-добро за сега. Слагам ви отново в калуфа, дето се казва. Ще следите за мен какво правя, какво не правя. Ще закача на рамото. Работа продължава. Изтрихме малко памет, за да има повече памет за сегашния ден, сегашния случай, че изведнъж спря по никакво време. Сега почваме да закрепваме скобите. Сега да видя какво е на ръка. Вземем пирончета. Първо ще закрепим и задните скобички, които да прилипат лука по-близо към стеничката. Е, там мувала, една ламарина е стара и тя пречи за лука. Той опира в нея и не му дава да се дигне нагоре. Дано да не пречи. Впоследствие. Сега като седна в този край, ще се опитам да ви покажа как се получи наклона. Дали се вижда от тук. За мен се вижда, че този наклон е насам по лук, а онзи от там насам. Се вижда така явно, че има, ще има изтичане на водата, да се казва. Сложили съм предварително и силикон за отгоре, за да не забравим после. Да съхне заедно с другото. Тези задните скобички държат този лук да ни излиза навънка все едно. Те го придържат по-близо към стената все едно. Защото този край, ако напъне, да кажем, тя може да прибере, нали, самия лук може да прибере. А тази скоба го държи плътно към стената. Към края на... Понеже не исках
да има едно парче от атака. Ако сложа там тези крайните парчета, в ония край, трябва да станат две парчета едно до друга. А така се получава цял, нали, без парче. Ако го обърна ония насам, трябва да направя едно парче, второ малко парче до казанчето и още едно малко парче, пак до казана, за да не се получава този крайния. Но аз реших да направя обратното, целият да бъде в средата, а по-малките да бъдат в края. Просто за мен ще бъде така по-добре. Сега идва момента да закрием мушамата отгоре и да ковем вече горните скоби. Че там казанчето от това керамидата пречи. Така. Тук ще направим малък надрез и ще огурим тази ламаринка навътре, да може да бъде по-голямо. По-голяма чупчица. Тук е достатъчно влиза. Тук надрез. И тук леко надрязваме в края, за да влезе вътре. Мария се влиза достатъчно добре. И чета, ще опина също. Стара, но трябва да се направи. И се подава вече на обработка, но въпреки това трябва да стабилизираме, да не пари тая работа дом. Много неприятно се работи, когато мушамата е отгоре, а не отдолу. През шлете, по които да ходиш, защото евентуално да ходим по бетона, може да пробие дупките в самият мушама. Така, дойде момента да закрием цялата тая патърдия. Въпреки това, че мушамата е толкова дълга, ние после ще отрежем колкото ни трябва влизаща в лука. Като закова скобите, ще ви покажа как ще стане тая работа. Значи аз ще почна от тук, от казанчето тук навън. Значи тук има дъска, на която ще хващаме каза, скоби толкова здрави, че не мога да ги огъна, брати. Тук, понеже желязо от скобата, няма как да заковем перон, затова малко настрани слагаме и допълнителни контролен перон. Тук по-близо към казана да стане по-здраво.
Ето му шумата е отгоре. Водата, която падне под керамидата, просто ще стече и ще влезе в лука. Продължаваме така. Така, за това нехме тя е по-лесно. Тя се подари по-лесно. Напъваме постоянно, за да има напън. Продължаваме тук. Тук е лесно. Ако ми звъни на телефон, добре, добре, добре. Ало? Да? Да. Ами трябва да свършим и тук на другия обект за това. Ами не знам, защото тук тези дъждове, които